да пристигат хора на летището, тук да им бъдат издавани визи. Това е една много добра методика, която се прави в няколко туристически държави. Също така, може за определен период визовия режим да бъде безплатен. Край на краищата на руския туризм излиза доста скъпо. При сегашните условия плащането и в България. Ние стимулираме. Това е клиентът, към който насочи нашия продукт. Казвам нашия продукт продажба на апартаменти. А готов ли бранша да поеме част от тези разходи? Ще държавите? Ами, бранша поема вече голяма част от разходите, сваляйки цените. Ние плащаме нашия данък. Значи държавата няма да загуби да прави визите на летището. Това е въпрос на организация. Също така, ние като искания имаме и други искания като бранш. Значи, все пак последните години пазара ни е настроен към рускоговорящи туристи, а ние дълги години стоиме така в Европа с една крачка в страни. Значи ние сега носиме санкции от това, че подкрепяме санкциите на САЩ и Европейския съюз срещу Русия. Добре де, а защо не сме заедно с тях в Шенген? Дайте малко по-сериозно да бъдем компенсирани за това. Сега всички разбираме за какво става дума в края на краищата. Не само за рускоговорящи туристи, ние сме така неясно колко в Европа, ами и за цялата азиатска общност, която това е един необятен пазар. Вашата прогноза точно за това е, ще различни цифри. Вижте сега, нали разбирате, че сега правителството, Министерството говори за 30%, бранша говори за 60-70%. Аз ще ви кажа, значи, ако точно искате да ви спомена цифри, повечето от колегите, които са тук, Българска инвестиционно-строителна асоциация се занимава с инвестиционни процеси. Инвестираме и продаваме продукт, пак казвам, директно и масово на рускоговорящите пазари. Ами, в миналата година нашите фирми са продавали в периода от есенните до пролетните изложения за недвижими имоти, да кажем, фирма, която е продавала в рамките на приблизно 20-30 апартамента. Искам да ви кажа, че в момента при тази несигурност за руснаците специално в Руската федерация, ние продаваме по 2-3 апартамента. Значи имаме спад, сеща се в пъти. Вие го знаете това нещо. За да не може... Това е защитаване на националните интереси. Някой друг каквото иска да каже. Пред камера. Който не се не трябва да се разсипва това, което сме постигнали с колегите, защото аз съм на руския пазар от 2006 година, някои са на английски пазар преди това. Първо сме изгонили българите от нашето Черноморие, после сме изгонили англичани и ирландци, сега изгонваме руснаците. Трябва да има държавническо мислене и да се помага на бранша. Това всичко, което е сътворено, сме го направили ние. Малки частни фирми, малки и средни. Това е представители на този бизнес тук. Така че когато се говори в София, трябва да се мисли. И не става дума тук за политика, и аз ще ви кажа, не става дума за българи, руснаци, украинци, казахстанци, англичани. Тук според мен това няма значение. Нито има политически примес, става дума за национални интереси, пак го повтарям. За това, което ние тук всички правиме. А това е да
освен да изхранваме себе си, своите семейства, да посрещаме нашите приятели от чужбина. Защото всъщност това е нашия бизнес, това е нашата мисия. Да кажем, че ние сме една доброжелателна страна и приемаме всички приятели, които идват да ни посетят, независимо от къде са. И както може едни много страни, които са много по-напреднали от нас, една съседна Турция да има политика за 6 или 7 хиляди долара на полет да субсидира, по същия начин трябва да има някаква адекватна политика. 5,5 милиона лева се харчат тази година за изложби. Ние всички ходиме тук на изложби. И кажете ми как се харчат 1,8 милиона лева за изложби в чужбина. За България се харчат само няколко стотин хиляди, защото те просто не могат да се скрият. Вие знаете, че една изложба е 10 000 евро максимум, плюс още 10 000 за командировъчни. Значи разделете 1,8 милиона на 10 000 евро. И вижте колко изложби посещаваме нашата държава. Кой ходи там и какви семки люби. Нали? И какъв е туристическия продукт пред света. Колко струва едно лого на България, един рекламен клип, къде се снимат, какви клипове са направени, отстъпки и след това са отказани тези клипове. Тоест, ние искаме едно нормално мислене от гледна точка на нашите политики.